Посетихме 100 национални туристически обекта и още много други красиви места, които ни карат да се гордеем, че сме българи. Нека заедно познаем, обикнем и опазим България. Ямбол успя да ни впечатли с богатата си история и прекрасен градски парк, разположен на остров в река Тонджа. Самата река разделя града на две и оттам идва древното му име – Ямполис, което означава град на двата бряга. На 10 км от Ямбол се намира античната крепост Кабиле, важен тракийски град от преди повече от 2000 години. Всяка пролет в Ямбол се провеждат Кукерландия, пъстър фестивал с кукери, маски и много шум за прогонване на злото. Но и в останалата част от годината градът заслужава да се посети. Ямбол – град на история, река и празници, които остават весели спомени. Както пчелите пазят природата, нека и ние пазим България.